свързани с това становище. Уважаеми дами и господа общински съветници, поисках днес да ви запозная с някои факти, свързани с фирмата Добрето чуйте, от чието представители вие и аз сме получавали доста активна позиция, свързана с широко рекламиран инвестиционен проект и амбициозна социална програма на територията на община Ветрино. Няма да коментирам проекта на тази фирма за изграждане на ветрогенераторен парк, защото всички вие сте добре запознати с него. Искам да представя на вашето внимание малко факти, свързани с дейността и финансовото състояние на фирмата, както и експертно становище, което поисках, когато запознах с тези факти. Да подчертая само, че всичко, което ви представя днес, е публично достъпно и ние като добри стопани на община Ветрино се надлъжни да го имаме предвид, преди да вземем решение. Не само за тази, но и за всички други фирми, които проявяват желание да строят каквото и да е било на територията на нашата община. Фактите, свързани с Доброто чуйте, са силно притеснителни. Предвид огромните мащаби и цифри на инвестицията, заявени от тях. Според данни на НОИ, от създаването си през 2009 година до днес дружеството е имало само един единствен служител. От публикуваните кратки отчети за приходите и разходите на дружеството, както ще видите от експертното становище, което ще бъде предоставено, и с което и самите вие можете да се запознаете, защото са публично достъпни, става ясно, че през 2022 година приходи не са реализирани. На отчетена загуба в размер на 181 000 лева и толкова са отчетените разходи. За предходната 2021 година наличните парични средства на Доброто чуйте са били 211 000. Няма да коментираме връзката, която от Доброто чуйте даде непрекъснато изтъкват, позовавайки се на опита на CVP Europe, който притежава голям пакет акции в дружеството. Но представите на Доброто чуйте са местни лица. Запознаяки с протоколите от общо събрание, става ясно, че представител на CVP никога не е присъствал на общо събрание. Представител на тая фирма, за която те говорят. Да си припомним, че и CVP станаха доста известни в България покрай скандала с проекта за ВИИ и батерии, които Асен Василев лобираше да бъде включен в плана за възстановяване и развитие. А според разследване на вестник Труд, CVP са намесени и в голям корупционен скандал в Сърбия, където тяхно дъщерно дружество, управлявано от министър-председател на страната Ана Барнабич, се е възползвало незаконно от държавна подкрепа за построението на най-големия ветрен парк в Сърбия. Има журналистически разследване във връзката между Барнабич и CVP. Още по-интересно е, че още през създаването си през 2009 година, когато не се има нищо общо с CVP, Доброто чуйте са поръчали на Инея Консултинг ЕООД, консултантска фирма по възобновяеми енергийни проекти с централен офис във Варна, концепция и план за развитие на един от най-големите проекти на ветрогенераторни парк в България с 84 мегаватта, представена мощност в село Доброто чуйте, община Вълчедол, област Варна. Проектирането включва оптимален дизайн и концепция за ветроенергиен парк, доклад за вятъра съвместно с Ecofist International в Холандия, разработка на подробен бизнес план, финансов модел и анализ на риска, проучване на цената, ползите и възможности за субсидии по линия на Европейския съюз, кандидатстване за кредит на стойност 87,5 милиона евро от Европейската банка за развитие, оценка на спестяванията по линията на енергийна ефективност. Този факт и публикуваната на сайта на Инея Консултинг ЕООД референция ясно показва с каква цел е било създадено още през 2009 година в дружеството Доброто чуйте, което през последните години многократно променя собствените си предмета на дейност. Едно нещо обаче остава без промяна за периода 2009-2017. Същото това дружество не е реализирало нито един лев приход, а за 2018-2019 е декларирало, че не е осъществявало дейност. И отново повтарям, през цялото това време дружеството има само един служител назначен. Това са накратко фактите, уважаеми дами и господа. Няма да ви коментирам само като кмет и добър стопанин на Ветрино. Сметнах, че съм длъжен да ги изложа пред вас.
Решението във връзка с казуса ще вземете вие и съм сигурен, че то ще е по съвест и в полза на жителите на община Ветрино. Пожелаваме плодотворна работа. След малко на всички съветници ще го разрадаме. Експерт по становище на експерт сътрудител и съответно още материали, свързани с фирмите, да го чуем. Благодаря ви.